Тук сме, за да кажем, че в България воят на Мила Зима няма да заглуши никога звъна на кампаните. Българи, юнаци! Българи, юнаци! Българи, юнаци! Българи, юнаци! Да живе България! Българи, България! Българи, Турция! Тук е България! Не путайте народа, вие българи ли сте, бе? Не, да не, ми шоци! Съвест имате ли, бе? Българи сте, не, ниче ни бъде! Помислете! Държите изпитка в България! Към децата! Българи! Българи!